60 тона броня звучат като нещо наистина страховито. Сега си представете предмет с тази тежест и дължина 10 метра. Това са германските танкове Леопард, които са смятани за едни от най-добрите бойни машини в света. Защо танковете Леопард са безценни за Киев? Основното оръжие на машината е неговото 120 мм оръдие, което може да поразява цели на разстояние до 7000 метра. И това не е всичко. Танкът развива скорост до 70 км в час, а дизеловият му двигател е сравнително икономичен. В съвременното военно дело задачата на бойната машина е да неутрализира другите танкове на бойното поле и в този смисъл е главното острие на армията. Леопард 2 е германски основен боен танк от трето поколение. Разработен е в началото на 70-те години на миналия век като наследник на танка Леопард 1. Произведени са общо 3480 машини. На 25 октомври 1979 година първите танкове постъпват на служба в германската армия. Радикална промяна в дизайна на танка е направена с версията Леопард 2А5, представена през 1990 година, където основно е преработена куполата с наклонени челни бронирани листове. Бронята е подсилена и вече е сградена динамична защита. Бронята предпазва от осколки от гранати и от пушечния огън на пехотата, но когато един срещу друг се изправят два бойни танка, побеждава този, който пръв стреля точно. Бойните качества на Леопард не зависят от модела. Украина вероятно ще получи по-старата модификация Леопард 2А4. Следващите А6 и А7 са по-модерни. Ако украинските военни усвоят как да обслужат Леопард 2А4, после лесно биха могли да преминат и към другите европейски варианти на тази бойна машина.